Уважаеми зрители, добре дошли в поредния епизод на нашия подкаст "Всички на борда". Днес при мен е Ани Динчева, която е сензорен терапевт в регионалния център София град, и с нея ще си говорим за програмата по ерготерапия и сензорна интеграция. Една много интересна програма, която предоставя много възможности за децата, които я посещават. Приема се осъществява на следния принцип. В рамките на учебната година обикновено винаги пускаме новина за това кога ще могат да бъдат подавани документи, но в общи линии през цялата учебна година избрахме именно трудотерапията и арт-терапията като едно продължение на нашата работа. Тоест една голяма част от децата, които преминават през програмата в първата и част, т.е. деца между 3 и 6 годишна възраст, на следващата учебна година имат възможността да продължат и да надградат своите умения в групата за арт-терапия и трудотерапия. Освен това използваме доста модерно оборудване, което много често е високотехнологично. За целите на нашата работа имаме една страхотна система за виброакустична стимулация. Всъщност децата, диапазона от потребности, с които работим, е доста широк, но това, което със сигурност мога да кажа, че работим с деца с различни обективни медицински състояния, както и развитийни нарушения, т.е. имаме деца с множество увреждания, много деца с аутизъм. През всички тези години винаги обратната връзка е била изключително позитивна. Мога да кажа, че със всяка следваща година се увеличават случаите, в които самите учебни заведения насочват към ерготерапия, но до сега винаги най-активният участник в целия процес са били именно семействата, именно родителите. Регионален център София град работи активно в рамките на, мисля, че бяха 3 години. Минаха бързо, но резултатите бяха страхотни по проект "Глас за всяко дете" в партньорство с УНИЦЕФ. Всъщност в рамките на този проект е насочен изцяло към деца с комуникативни нужди или комуникативни затруднения, т.е. насочен е към невербални деца и деца с наистина сериозни комуникативни затруднения, които имат нужда от алтернатива и много подкрепа за това да се научат да общуват. Затова колкото по-рано започнем терапия с детето и подкрепата на семейството, толкова по-устойчиви ще бъдат резултатите, след което този случай ще изисква много по-малко ресурс от финансова гледна точка, от гледна точка на часове, които терапевтите и всички останали специалисти и учители ще трябва да инвестират в работа с това дете. От самото стартиране на програмата ние вече сме прилагали една доказана и добра практика, която не само в европейски формат, в цял свят, това е едно от първите неща, които се препоръчва, особено когато става въпрос за деца със специални потребности. Освен това, през годините ние непрекъснато следим и актуализираме своите умения, своите познания, по-скоро бих казала, с всичко, което е актуално и важно и значимо. Но основната ни задача е колкото се може повече деца да преминават през краткосрочна подкрепа от ерготерапевт в рамките на една учебна година, екипът ни да се разшири с още мотивирани колеги и всъщност идеята е следващото основно нещо, към което се стремим, и това е отговор на въпроса ми как виждам бъдещето развитие на приобщаващото образование. Това, което вече започна да се случва в България, пренасенето на опита от нашата терапевтична програма на терен. Разбира се, направо може би да започнем така с по-основния въпрос, който е как се осъществява приема в програмата по ерготерапия и сензорна интеграция. Всъщност, към днешна дата тъкмо приключи поредния прием в нашата програма. Казвам поредния, защото всяка учебна година екипът започва работа с нова група деца. Приема се осъществява на следния принцип. В рамките на учебната година обикновено винаги пускаме новина за това кога ще могат да бъдат подавани документи, но в общи линии през цялата учебна година могат да бъдат депозирани документи и заявление за това, че родители искат да включат своето дете в нашата комплексна терапевтична програма. Информацията за приема в програмата е качена и подробно описана в сайта на Регионален център в раздел "Програми". И всъщност там всеки един заинтересован от ерготерапията може да потърси информация, както за приложението на ерготерапията, така и за конкретно за работата на нашата програма. А какво представлява самата програма? Може би да разкажеш малко повече за самата и всъщност, за да могат така нашите зрители и родителите да се запознаят с основите, които ще им даде програмата, ако решат да включат децата си в нея.
Разбира се. Всъщност комплексната терапевтична програма в регионален център включва активна подкрепа от ерготерапевт и сензорен терапевт. Тоест в рамките на програмата децата, които са включени за учебната година, работят в индивидуално, както и в групов формат с ерготерапевт или сензорен терапевт. А какви са изискванията, за да може едно дете да бъде част от програмата? Както вече казах, и условията за кандидатстване, и изискванията към кандидатите са посочени в сайта на регионален център, но в общи линии имаме две основни изисквания. Едното е детето да е записано на детска градина или училище и второто изискване, разбира се, е детето да има заповед за допълнителна подкрепа. Колко деца обхваща програмата? Какъв диапазон я развивате? Към момента, всъщност до момента, трябва да уточня, програмата е включвала работа с деца между 3 и 7 годишна възраст, като до тази година капацитета ни е бил между 60 и 70 деца. От тази учебна година обаче програмата се надгражда с още една немалка група, която включва деца от 7 до 14 годишна възраст, които могат да получават както ерготерапия вече в втората ни база в 124-то училище, така и трудотерапия и арт-терапия. Тоест може да кажем, че програмата е разделена на две основни части. Първата основна част включва децата между 3 и 6 годишна възраст, както и ранната интервенция, за която може би също си заслужава да кажем няколко думи. А втората основна част включва работата с деца над 7 годишна възраст. Добре, че успявате да разширявате диапазона, за да може все повече деца да получават така необходимата им подкрепа. Би било, разбира се, интересно с няколко изречения да споменеш за арт-терапията. Какво представлява? Как едно дете през изкуството или може би през различни такива социални дейности успява да намери начин да се справи с някаква трудност? Всъщност тук бих могла да кажа наистина много позитиви, но мога да ги кажа от гледната точка на ерготерапевт и сензорен терапевт. Мога да споделя как това помага да се надграждат резултатите, които ние сме постигнали. За самата арт-терапия най-добре биха могли да разкажат и колегите. Подавам една подходяща тема за следваща среща. От гледна точка на ерготерапията мога да кажа, че арт-терапията и трудотерапията са нещо, което страхотно допълва нашата работа. Затова и съвсем логично беше това, че избрахме именно трудотерапията и арт-терапията като едно продължение на нашата работа. Тоест, една голяма част от децата, които преминават през програмата в първата и част, т.е. деца между 3 и 6 годишна възраст, на следващата учебна година имат възможността да продължат и да надградат своите умения в групата за арт-терапия и трудотерапия, защото ако по възможно най-краткия начин представя нашата работа, в нашата част от терапевтичната програма ние подкрепяме децата за това да натрупат сетивен, социален и комуникативен опит, да се научат как да играят, да разбират по-добре света около себе си и себе си самите. То в групата по арт-терапия и трудотерапия колегите надграждат всички тези умения, като помагат на децата да открият нови начини как да изразяват себе си, емоциите си и през това, което творят, да разбират емоциите на хората около себе си и да откриват начини как могат да общуват и по алтернативни варианти, именно чрез рисунки, чрез разиграване на приказки, чрез творене. Да, рисунките и като цяло изобразителното изкуство може да даде едно наистина така спокойствие на детето да постигне поставените цели. Би било интересно, разбира се, не знам всъщност да кажете как новите технологии се намесват в този процес, изобщо имат ли място там, участват ли под някаква форма в цялата тази толкова интересна програма, която развивате? Категорично да, мога да кажа, че няма да бъда скромна и ще кажа, че много често, не само при нас, в световен мащаб, ерготерапевтите сме специалистите, които проявяват най-голяма гъвкавост и адаптивност към всичко ново. Тоест всяко едно ново нещо, независимо дали то е високотехнологично или не, което би могло да бъде от полза на децата и може да допринесе за тяхното развитие. В ерготерапията използваме доста варианти на високотехнологични помощни средства, както и не само помощни средства, разбира се и материали. Тук е място да кажа, че в нашата програма активно работим с софтуери за допълваща алтернативна комуникация и с различни устройства, което мисля, че със сигурност отговаря на въпроса. Една голяма част от децата, с които работим, са
или са абсолютно невербални, или имат сериозни затруднения комуникативни. Ето защо това налага да търсим алтернативни начини как да общуваме с тях. И не само ние с тях, а това как те могат да общуват и да разгръщат потенциала си пред всички останали. Освен това използваме доста модерно оборудване, което много често е високотехнологично. За целите на нашата работа имаме една страхотна система за виброакустична стимулация, както и доста вариации на интерактивни панели, неща, които са така безценен помощник в работата на един ерготерапевт. Да, новите технологии сигурно не трябва да будат абсолютно никакъв страх в ответната страна, ами напротив, те всъщност са една прекрасна възможност за постигане на още по-добри резултати. Категорично. И за улесняване на работата на специалистите. Категорично. Не, ние не се страхуваме от тях. Чакаме с нетърпение кога ще имаме и терапевтични роботи. Това е един страхотен вариант. Огромна част от децата са много по-склонни да имитират, да следват и да говорят заедно с робота, така че мисля, че това е една следваща професионална мечта, която имаме. Сега в лятната практика имаше много интересен ден, в който бяха докарали роботи от тази програма Robots Team for All и децата наистина много се впечатлиха на едни лего роботчета, които се движат и правят изключително интересни команди, могат да изпълняват, така че със сигурност новите технологии са така част от бъдещето на приобщаващото образование. А в какви затруднения са децата, които посещават програмата? Всъщност децата, диапазона от потребности, с които работим, е доста широк, но това, което със сигурност мога да кажа, че работим с деца с различни обективни медицински състояния, както и развитийни нарушения, т.е. имаме деца с множество увреждания, много деца с аутизъм, деца с забавяне физико-говорното развитие, генетични синдроми, но в тази така цветна картина мога да кажа, че основното общо между всички случаи е, че при всеки един от тях има специфики в сензорната преработка. Това е една от причините още преди вече 11 години да изберем именно сензорната терапия и сензорната интеграция като основен подход, в който да специализираме и да прилагаме в нашата терапевтична програма. А какви са резултатите от програмата по ерготерапия до момента? Мога да кажа, че както в професионален план, така и чисто от морална гледна точка смятам, че резултатите са наистина устойчиви. Смятам, че за 11 години активна работа на терапевтичната програма отдавна доказахме, че ерготерапията и сензорната терапия имат своето място и то не просто място, а ключово място в процеса на приобщаващо образование. През програмата са минали над 450 деца за всички тези години. Мисля, че в момента няма да мога да кажа точната цифра, но имаме регистър, в който проследяваме всички случаи. Това са страшно много семейства, деца и тяхното близко обкръжение, което включва и специалистите и учителите, които работят с тях, които са получили подкрепа от нас. Иначе много деца овладели нови умения, много проходили, много проговорили, много деца, които благодарение на нашата подкрепа, която често се явява липсващото звено, още една капка, която обаче помага да се запълни чашата, което означава, че подкрепата от ерготерапевт и сензорен терапевт понякога е едно изключително важно и незаменимо условие, за да може едно дете със специални потребности наистина да се преобщи. А как програмата бива възприемана от родителите, тъй като ние знаем, че така в нашето общество все още битува едно така странно напрежение от гледна точка на учители, на специалисти и родители, или поне така не го представят стереотипите? Има ли нещо такова или всъщност не? Смея да кажа, че много често зад тези стереотипи седи недостатъчно добро разбиране, недостатъчно добра комуникация с семействата. През всички тези години винаги обратната връзка е била изключително позитивна. Мога да кажа, че със всяка следваща година се увеличават случаите, в които самите учебни заведения насочват към ерготерапия, но до сега винаги най-активният участник в целия процес са били именно семействата, именно родителите. Те търсят варианти, те откриват информация за това колко важна е ерготерапията за тяхното дете и те се свързват с нас. Мога спокойно да подчертая, че особено през първите години, в които ние пробивахме пътя, защото трябваше да прокараме пътека
за ерготерапията в приобщаващото образование. Това беше нещо изключително ново, непознато, както за Министерството на образованието, така и за родители, за колеги. И това, че успяхме да прокараме първо една мъничка пътечка, а сега вече наистина един устойчив път е именно благодарение на семействата. Защото от родител на родител се предаваше опита от това, че виждат наистина устойчиви резултати. Все повече и повече семейства се насочваха към нас, докато достигнем днешния момент, в който и семейства, и учебни заведения, всички са абсолютно наясно какво правим, колко значимо е това нещо, търсят ни активно и за щастие имаме изключително много желаещи. Понякога за нас е трудно да направим моралния избор и да подберем случаите, с които можем да работим, но се стараем всяка година да вземем възможно най-голямата бройка деца. Да, процесът е многопластов и както вие на терен влагате толкова много, така и родителите трябва да продължим неговата част от мисията, за да може да има ползотворни резултати. Но мога да кажа, че в нашата работа родителите са много активен партньор и сме изключително благодарни, защото всичко, което постигаме като устойчиви резултати, това, което вече казах, ние започваме, но те завършват. Освен това, те пренасят опита, те са именно това звено, което може да ни помогне да пренесем позитивния терапевтичен опит, който да стане всъщност част от ежедневието на детето. Споменахме така за ползотворните резултати от програмата, за това на колко много деца успява да помогне тя и как изобщо е променила структурата на приобщаващо образование и на възприятията към него. Но следващата година се очаква програмата да се разшири още повече за деца от 1 до 4 клас. На какво ще се акцентира в нея? Предполагам, има някакви разлики спрямо сегашната програма. Всъщност, втората част от програмата е насочена към деца над 7 годишна възраст, ако надявам се да не подвеждам, но мисля, че е формулирано от 7 до 14 годишна възраст, е насочена към ерготерапия и трудотерапия и арт-терапия за деца вече в училищна възраст. Спокойно мога да кажа, че ерготерапията има много лица, доста широко обхватна област е. За това и според това с каква възрастова група работим, фокусът на нашата работа е доста различен. Мога да го формулирам по най-простичкия начин, че в групата за ранна интервенция, т.е. това са децата ни от година до 3, работим активно за двигателното развитие, т.е. за това децата ни да ходят, да се движат свободно, да трупат умения за самообслужване, комуникативни, социални и езикови умения. След това в групата от 3 до 6 надграждаме с възможно най-много сетивен опит, умения за партниране и какво ли още не. Докато вече в групата за ерготерапия, разбира се и трудотерапия и арт-терапия за деца в училищна възраст, акцента ще бъде поставен върху още по-сложни и комплексни умения за самостоятелност. Вече стигаме до етапа, в който децата трябва да трупат и академични умения. И именно там колегата ерготерапевт, който ще работи с групата деца над 7 годишна възраст, ще акцентира върху алтернативни начини как да ги подкрепя и в учебния процес. Тоест ние поставяме основата, колегите продължават да градят нагоре. Скоро издадохте едно ръководство съвместно с УНИЦЕФ. Може ли да разкажете малко повече за него? Какво включва то? Разбира се. Всъщност говорим за наръчника за въвеждане и използване. Т.е. това е един наръчник с добри практики за това как може да се въвежда и използва допълваща алтернативна комуникация, или както ние казваме накратко ДАК. Регионален център София град работи активно в рамките на, мисля, че бяха 3 години. Минаха бързо, но резултатите бяха страхотни по проект Глас за всяко дете в партньорство с УНИЦЕФ. Всъщност в рамките на този проект е насочен изцяло към деца с комуникативни нужди или комуникативни затруднения, т.е. насочен е към невербални деца и деца с наистина сериозни комуникативни затруднения, които имат нужда от алтернатива и много подкрепа за това да се научат да общуват и да бъдат разбрани и приети от всички. Ето защо в рамките на този проект аз и екипът ми в комплексната програма работихме активно по това да провеждаме обучения и семинари за родители и учители, какво представлява допълваща алтернативна комуникация, как могат хората да използват, какво разнообразие от средства има и каква всъщност огромна свобода имаме да прилагаме ДАК, без да сме ограничени от финансови притеснения или липса на експерти. Една немалка част от работата ни беше насочена и към това да създадем професионална подкрепяща общност на специалисти, използващи допълващи алтернативна комуникация и освен на родителите и семейството да подкрепяме и себе си в този процес, да не губим мотивация.
И всъщност като един много логичен завършек на проекта се подготви и ръководството, за което говорим в момента. Аз заедно с Милена Минкова, ерготерапевт и психолог от регионален център Стара Загора, като членове на националния екип експерти по допълваща алтернативна комуникация, бяхме натоварени с тази нелека задача. Ръководството е изцяло практически насочено. Идеята беше не да създадем някакъв академичен продукт, а да създадем нещо, което може да бъде в полза на учители, родители, специалисти, да бъде техния пътеводител в първите стъпки в използването на допълваща алтернативна комуникация. Това е наистина страхотна инициатива, страхотна дейност и аз ви поздравявам. Много е важно наистина, колкото по-рано се въведат такъв тип мерки, толкова по-лесно ще бъдат постигнати ползотворни успехи. И тъй като говорим за въвеждане на по-ранни мерки, всъщност може ли да кажете повече за ранната интервенция и нейната функция? Колко ключова е тя, за да може да се разреши един проблем? Разбира се. Всъщност, ранната интервенция лично за мен беше една дългогодишна мечта, която обаче се реализира през 2021 година, което е страхотно и за което съм много благодарна за отзивчивостта и гъвкавостта от страна на ръководството на регионален център. Всъщност, ранната интервенция е една от най-важните отправни точки в приобщаващото образование, макар че дълго време хората не виждаха допирната точка. Твърде дълго време нашата работа винаги е била ограничена до това, до възрастовата група, която обхваща всъщност периода, в който децата са официално в една образователна институция от 3 години нагоре, което обаче оставаше на страна, т.е. оставаше изолирана една немалка група деца, именно децата с обективни проблеми в развитието преди 3 годишна възраст, което означава, че трябваше семействата да изчакат детето да навърши възраст за детска градина, за да могат да започнат да използват подкрепа от нас. Конкретно в контекста на ерготерапията, ранната интервенция е наистина ключова. Тези първи няколко години от живота на детето са най-ценни и най-ползотворни от гледна точка на терапевтична подкрепа. Те са изключително сензитивни за самите родители. Тези първи месеци и години след поставането на диагнозата, една голяма част от децата в ранната интервенция са деца с обективни състояния, т.е. от скоро след раждането или от момента на раждането ние знаем вече, че това ще бъде дете със специални потребности. Каква подкрепа и насоки ще получи едно семейство в този период определя и от тук насетне какво отношение ще развие семейството, доколко ще бъде партниращо, доколко ще бъде отворено към нови неща. Много често виждаме тъжния сценарий, в който едно семейство дълго време не е получавало подкрепа и когато влезе в образователната система, родителите идват с целия негативен опит, с болката и много травми, които са се натрупали, за които те нямат вина. Затова колкото по-рано започнем терапия с детето и подкрепата на семейството, толкова по-устойчиви ще бъдат резултатите, след което този случай ще изисква много по-малко ресурс. От финансова гледна точка, от гледна точка на часове, които терапевтите и всички останали специалисти и учители ще трябва да инвестират в работа с това дете. Наистина и като се замислим колко би било неприятно и трудно да чакаш 3 години, за да може твоето дете да получи подкрепа, така че с тази иновация вече се скъсява времето и следователно и времето за реакция е много по-добро. Какво е място на ерготерапията в цялостта визия на приобщаващо образование, ако погледнем така общата картина на нещата? Предполагам, че ще бъде субективно казано от мен, но от наша гледна точка ерготерапията има изключително ключова роля по отношение на успешното приобщаване на една изключително широка група деца със специални потребности, тъй като основният фокус на ерготерапията, т.е. нашата основна задача е да подкрепяме деца, младежи и възрастни в това активно да се включват в дейности. Дейности, които са характерни за тяхната възраст, които са типични за средата, в която функционират, живеят, развиват се. Тоест, основната цел на ерготерапията е да подкрепи всеки един човек, независимо какви затруднения има, да бъде максимално самостоятелен, активен, мотивиран, да може да разгърне потенциала си и наистина да може да се впише. От тази гледна точка, огромна част от децата със специални потребности имат нужда от подкрепа от ерготерапевт. Ние покриваме, т.е. работим за тези сфери на развитие, за които много често и специалистите по допълнителна подкрепа и учителите нямат възможност
възможност, нямат ресурса и времето да работят за тях, а именно сензорна преработка, дейности от ежедневието, умения за саморегулация, умения за комуникация по алтернативен начин, нали, това, което особено в нашия случай, в нашата програма е нашата запазена марка. Ние сме основното звено в регионален център, което се занимава с допълваща алтернативна комуникация. Тоест всичко това са сфери, за които колегите наистина нямат възможност и време, имат нужда от малко подкрепа от нас, ние да стартираме процеса и те да го приключат. За голяма част обаче от децата, които срещам без ерготерапия, дори за кратък период от време, много трудно може да се случи адаптацията и истинското приобщаване в рамките на една общообразователна група в детската градина или клас. Тоест, може да кажем, че тя е една входна врата към социална адаптация и наистина вие сте, дори ако погледнем по-на жаргон по холивудски, така спецотряда, който се намесва и помага там, където обикновените учители нямат ресурса да се справят. Смея да кажа, че е така и всъщност не само децата и колегите имат нужда от нас. Ние ерготерапевтите имаме три, да кажем, основни области, в които работим. Първата е директната работа с деца, т.е. в този процес ние подкрепяме самите деца и техните семейства. Втората обаче основна наша задача е адаптирането на средата, т.е. да помогнем този опит и всичко, което детето е придобило като умения, да може да се пренесе и реално да се приложи в живота на детето, което означава, че това къде стои детето в стаята, какви средства за писане се използва, по какъв начин е позиционирано, какви са начините, по които се изпитва. Всичко това може да бъде модифицирано и адаптирано към нуждите на детето, но обикновено за това отговаря ерготерапевта. И разбира се, третата основна област, в която работим, е подкрепата и консултирането на учители, на семейства, на всеки един заинтересован в целия процес. Тоест не се ограничаваме само до работата с деца. Той се да споделят опита си с всеки, който има желание да попие от него. Категорично. Има ли добри европейски практики, които следвате и изобщо трябва ли така да се вкарват западни практики от сферата на приобщаващо образование или по-скоро трябва да се търси тук нещо на терен, което отговаря на родните специфики? Всъщност мога да кажа, че този отговор се съдържа и във въпроса, тъй като всичко, което в момента прилагаме в нашата терапевтична програма, са добри практики, които от години се практикуват и в България. Тоест, започвайки с сензорната терапия, т.е. цялата теория за сензорната интеграция и за това как може да се подкрепи едно дете с специфики в сензорната преработка, то е част от ерготерапията, направление в ерготерапията е сензорната терапия, специализацията ни на мен и на всички останали колеги, които се занимават с това в България, беше всъщност така от една изключително опитна дама, водеше нашата специализация от Германия. Т.е. мога да кажа, че от самото стартиране на програмата ние вече сме прилагали една доказана и добра практика, която не само в европейски формат, нали, в цял свят. Това е едно от първите неща, които се препоръчва, особено когато става въпрос за деца със специални потребности. Освен това, през годините ние непрекъснато следим и актуализираме своите умения, своите познания, по-скоро бих казала, с всичко, което е актуално и важно и значимо. През последните 5 години активно с екипа преминаваме обучения по МНРА. Това е един световно доказан подход за работа с примитивни рефлексии. Тоест във всеки един момент, в който изскочи пред нас нещо, което представлява интерес и което е наистина доказана практика, ние се стараем да го имплементираме в нашата работа. Тъй като в нашето общество битува това разбиране и исторически погледнато, нали, българите винаги обичаме да се подценяваме, ето тук може да успокоим нашите зрители, че поне в сферата на приобщаващо образование вървим в крак с времето. Категорично смятам, че изначално в България има страхотни специалисти, доста опитни. Имаме добре изградена система, която, разбира се, трябва непрекъснато да актуализираме. Да, групата ни за ранна интервенция е малка, надявам се да става все по-голяма, но я има и започна. По същия начин започнахме през 2015 година с 10 деца, в момента работим с 60, от до година ще бъдат доста по-голяма бройка. Все повече хора в България знаят какво е ерготерапията, търсят варианти, много учебни заведения ни търсят, т.е.
това е тази трета част от нашата работа, за която говоря, именно методическата подкрепа. Търсят ни са желанието да изградят пространства, да закупят правилните материали, да преминат специализация, да участват в форуми, в които да научават повече. Така че смятам, че всяка следваща учебна година нещата вървят в една много позитивна посока. Може би не за стъпките, на които на всички ни се иска, но така или иначе знаем, че няма идеална образователна система никъде. Разбира се. И като за финал, какви са вашите цели, които сте поставили за реализирането чрез въпросната програма и евентуално, ако може да дадете една прогноза, как виждате вие приобщаващо образование в България в следващите 10-15 години? Предполагам, че мога да кажа нещата, за които аз така се надявам, визията, която аз имам за бъдещото развитие. Със сигурност, преди вече станаха, както казах, 11 години, изобщо не си представях докъде ще стигнем. Към днешна дата, с колко много деца ще сме работили, какъв достъп до информация, до материали и свобода на работа ще имаме един ден. Така че силно се надявам очакванията ми да продължават по-скоро резултатите да продължават да надхвърлят моите очаквания. Иска ми се програмата да бъде все по-широко обхватна. Защо не един ден да имаме база, която е само за ерготерапия, защото, както вече казах, ерготерапията има много приложения в един страхотен свят. Едната зала ще бъде за сензорна терапия, другата ще бъде за дейности от ежедневието, третата ще бъде пясъчна стая. Имаме много мечти и планове с колегите, които се надяваме да се разширят. Но основната ни задача е колкото се може повече деца да преминават през краткосрочна подкрепа от ерготерапевт в рамките на една учебна година, екипът ни да се разшири с още мотивирани колеги и всъщност идеята е следващото основно нещо, към което се стремим, и това е отговор на въпроса ми как виждам бъдещето развитие на приобщаващо образование. Това, което вече започна да се случва в България, пренасенето на опита от нашата терапевтична програма на терен. Тоест изграждането на зони за интензивна допълнителна подкрепа, както това се случи в 2 училища в София. Тоест зони, в които деца с комплексни потребности могат да получат наистина подкрепа. Това са зони, в които основният фокус е върху ерготерапевтичната подкрепа и върху това да се изгради едно защитено пространство, в което да могат да прекарват толкова време, колкото им е необходимо и да учат по един алтернативен начин. Тоест, силно вярвам, че това е следващата стъпка, с която приобщаващото образование може наистина да се актуализира и да отговаря на потребностите на все повече деца. Наистина ви пожелавам да успеете да реализирате всички тези цели и мечти. Пясъчната зала звучи наистина забавно място. Благодаря за този безкрайно пълномащабен и интересен разговор, който проведохме. Към вас, уважаеми зрители, ще се обърна отново с молбата да се абонирате за нашия канал и да харесате клипа, за да може по-лесно да влезем в трендинга на YouTube. Очаквайте още интересни епизоди, които сме ви подготвили и в най-скоро време ще ги излъчим за вас. До скоро и бъдете винаги на борда!